Здравейте всички, приятели! Днес се учим как да печелите пари в интернет. Мисля, че това е болна тема за много хора, защото сега има такава тенденция, че хората правят много пари в интернет. И днес ще споделя с вас такава възможност като бинарни опции, където можете също да правите пари в интернет, като работите чисто за себе си единствено въз основа на вашия опит и знания, така че се отпуснете. Да започваме. Нека да преминем към брокерската платформа, наречена Packet Upson, връзка към регистрацията в описанието. Тук трябва да правим прогнози за движението на цените с вас. Имаме огромен брой видове активи, криптоактиви, акции, облигации и индекси. Но основно ние търгуваме валути с вас и нека вземем австралийския долар, швейцарския франк. И тук ще анализираме ситуацията, да кажем, че ще използваме стратегия, използваща индикатор, супер тенденция и MACD, това са двата ми любими индикатора, те много често се търгуват с тях. Мисля, че можете да намерите видеото в моя канал. Има огромно количество анализ на много стратегии, с които можете също да печелите пари, но днес ние работим с тази стратегия и нека да разгледаме по-отблизо. Вижте, приятели. Индикаторът за супер тренд ни показва ценовия тренд. Тоест, ако червената линия е отдолу, тенденцията е надолу и обратното, ако зелената линия е отдолу, тенденцията е нагоре. Погледнете MACD. Ако имаме пресечна точка на пълзещи средни, плюс обемите падат, това означава, че имаме краткосрочно движение на цената надолу. В този случай имаше такова движение и бихме могли да спечелим пари от това движение, ако отворим надолу, просто в пресечната точка на индикатора MACD и неговите две пълзещи средни. Но нека се захващаме за работа, изберете актив, където ще отворим първата сделка. И така, приятели, ние работим с този актив. Вижте, сега има прелесна MACD. В тази пресечна точка ценовите обеми падат, отворете сделка за 1 минута и 10 секунди. $50 надолу в този момент, просто чакам резултата. Вижте, сега отворихме в това пресичане и ценовият тренд трябва да продължи надолу, защото веднага щом се случи пресичането. И така, приятели, първата ни сделка завърши с нетна печалба. Както можете да видите, идентифицирахме тенденцията, видяхме пресечната точка на пълзещи средни, ценовите обеми паднаха, отворихме, спечелихме $46 отгоре, зададохме сумата на $96 и нека да преминем към следващия актив, да разберем ситуацията, да отворим сделката отново. И така, приятели, ние работим с тази валутна двойка. Вижте, сега на MACD има пресечна точка в долната точка, ценовите обеми са зелени и нарастват движението на цената. Това означава, че отваряме тук на $96 за 1 минута и чакаме 10 секунди за резултата. И така, приятели, втората ни транзакция завърши с нетен плюс от $184 в баланса. Не забравяйте, че започнахме само с 50, добър резултат. Движението на цените тук продължи нагоре и, естествено, се появи леко движение на отдръпване, но това не ни попречи по никакъв начин. Ние определихме сумата на $184 и преминахме към следващата валутна двойка. И така, приятели, ние работим с тази валутна двойка. Вижте тук, имаме обръщане, трендове, рязък импулс, цените се отварят надолу за продължаване на този импулс. $184 в този момент гледаме MACD, пресечната точка е очаквано и все още не се е случило, но ценовите обеми падат, добри знаци, чакаме резултата. И така, приятели, благодаря на всички за гледането. Както виждате, всичко работи като часовник, използвайте тази стратегия и печелете пари с удоволствие. Ще се видим отново.